ловец. И той на евъчето. Да. Ето под слънцето. Под жаркото слънце на пустинята. Пустинния остров Лимнос. Оказва се, че на остров Лимнос, колкото е по-силен вятъра, толкова са по-активни лавраците. Първите дни само се върткаха отзад, доста пасивно, беше тихо, по някое време даже беше огледало. Да, виждаше се, че има риби, но не бяха особено активни. Сега, колкото по времето се разваля, то не че се разваля, ами повече духва вятър, толкова по-непредпазливи стават лавраците и това ми позволи днес да направя тази сутрин само за час и половина най-успешния си риболов за капак. Освен, че хванах 10 на лаврака така прилични, накрая дойде и един над кило и половина. Здравейте! Тази ранна сутрин, когато слънцето започва да изгрява, се явява последната за моето риболовно приключение тук на остров Лимнос. Вчера си починах, не съм ходил за риба, докато днес мисля пак да се отдам на няколко часа сутринта на риболов на лавраци, като целта ми за днес е да изпробвам някоя друга нова примамка, някой друг нов цвят, да видим какво ще се получи. Днеска нивото на водата е доста по-високо, тия целите сухи територии които бяха сухи оня ден, сега гледам, че има вода, така че ще е малко по-трудно с газенето и не съм сигурен дали ще може да стигнем там чак до местата, на които ловихме. Другата разлика е, че днес, за разлика от предните дни, е тихо, няма никакъв вятър, което със сигурност не е добре за остров Лимнос. Тук си трябва вятър, за да има риболов. Но все пак се надявам да излъжем някоя рибка. Първият воблер, с който ще започна днеска, отново е на Panic-Tail, само че е друг цвят. Това е цвят Shiner, който е реално специално разработен за риболов на лавраци в плитки води с златно-кафява глава и прозрачно тяло. За такива моменти, в които е много тихо, общо взето е за предпочитане. Нека да го изпробваме. Първо с него ще започна. Отново сме с ултралайта. Ползвам малка карабинка с вирвел.
теснил да не остана капо, ама извадих скаритката и на нея ме джасна едно лавраки. Лек ветрец излезе и веднага взеха да бият. Малко, ама лаврачи повече от 0. Хайде, бей. Само ветрец малко излезе. Накъдри повърхността и почнаха да бият рибките. Сега ако усили малко вятъра, ще зачестят и калванетата. Ето го. Айде, готово. Почнаха да се случват нещата. Верно малки, ама ще дойдат и по-големи. Хайде, бате. Сменявам скарията да видя дали е от нея или просто тръгнаха да кълват рибите. Другата разлика е, че имаше течение допреди малко доста сериозно навътре към морето. Сега спря течението. Може и това да е някакъв фактор, но според мен е основният вятър. Айде да го видим новия цвят. Дали ще работи. Викам да смена малко примамката. Предизвиках една атака и на стария Чичо Патче. Обаче големите ги няма, само някакви дребаци са днеска. Любимия ми цвят. На малкия Чичо Патче. Опет тук ме изджаска. Айде бе, къде са ви батковците? Днеска детската градина, ама така се шият. Направо... детската градина днеска. Сложих по-голямата примамка на иглата на евъчето. Дойде един хубав лаврак. Какво по-хубаво от този финал? Какво по-хубаво от този финал? Няма по-хубаво, разбира се. По-едра примамка, по-едра риба. Ето го.
Ето го финалния лаврак. Ева са определено интригува малко по-едрите риби, като за тук, разбира се. Се фърли, бе, само едри, бе. Какво стана, бе, хора? Какво стана? Едра примамка, едър лаврак. Бухат го направо като обезумели. Страшна работа. Няма такъв кеф да се лови на ултралайт. Ето, че явно вятъра като излезе, набразди повърхността. Почнах да сменям примамките и днес разковничето се оказа в иглите. Тази игла на Еваса е страшно оръжие за лавраците. Ето си го следващия хубавец. Ето. И той залапал Евас. Взе надува вятъра и първо тръгнаха малките лавраци, сложих по-голяма примамка и сега като наду почнаха и по-едрите да се обаждат. Все още слънцето не е много високо и рибите бухат добре. Ева са даже и малки кълват. Гледайте какъв пичолар. На иглата, дето е, гледайте колко от него. Обаче не му пречи да налапи. Охо, хубав. Голям. Какъв взрив, какъв кеф. Ау! Колкото повече се дига слънцето, толкова по-активни стават. Как стана така, не знам. Дали се активираха или просто днеска искат други примамки, не знам, но затова е хубаво човек в кутиите си да има различни примамки, различни типове, различни цветове, за да може да угоди на капризите на ето тези големи хубави лавраци. Кеф. Това така се е умутал. Хайде, ела, батинка, да видим сега как ще откачаме те. Така. Това е. Страхотен цвят. Воблера е с невероятен финиш. Просто няма как да му простят. Ще ме прощават другите производители на примамки в България ръчни. Това е най-добрата изработка, която съм виждал. Това е Евасите и предаторите. Сега, колкото по времето се
разваля, то не че се разваля, ами повече дупва вятър, толкова по-непредпазливи стават лавраците и това ми позволи днес да направя тази сутрин само за час и половина най-успешния си риболов. Благодаря на Павката и на Коле, които ми отвориха така очите за схемата на риболова тук, за местата, които посетих, и оттам насетне вече беше въпрос да намеря подходящата примамка, за да мога да се преборя с хитрите лавраци. Ето сега и крайният резултат да ви го покажа и лека по лека да се отправям към девойките, които играят йога. Аз нали съм йоги бер и заради това се върта покрай йогиските. Ето го. Ето го, батко. Ето. Едно хубаво лавраче. Ето сега, виждате ли какво изплюва? Скарида и рибка. Една скаридка и една рибка. Ето така завърши ливновското ни приключение за лавраци, поне тук на това място. Мисля, че за 2-3 дена тук извлекох максимума от тези места, така че ако утре и други ден остане така време в подходящите часови пояси на деня, ще се опитам да ги търся на друго място, да търся може би не толкова гъсти, но малко по-едри лавраци. До тогава, на слука! Нали виждате на скаридата? На скаридата е фанато. Ето го.
лавраче. Как хубаво е налапал при мамката. Ще сложим малко кличката. Много евърче да видиме. Дали нещо по-голямо няма да дойде. А и в този силен вятър лети по-добре. Не че другото лети лошо, но та е по-аеродинамична и фърчи яката. Ето го са трамвайчето, Ванфорда, Рапторчето. Гледайте само как я лапат скарията, как я лапат. Вижте хубаво за какво става въпрос. Как е налапана само. Това е. Паниктейл. Най-добрият избор. Ето го. Финалния лаврак. Финала на финалите. И от иглата се закачат така и малко настрани и върват. Ето го. Ето го лаврачето. На евърчето. Айде, готово. Вече направи брутална атака. Това така си избавка, като GT си избавка. Айде. Това е последното лавраче. Да. Ето така
Постепенно, за мое съжаление, приключва нашия риболов на лавраци тук на Лимнос. Лека по лека излизам. Днес определено хит се оказа малката игла на Евас. Невероятна работа свърши. С естествен гръб, черно-кафяв гръб, жълта страна и сребърен корем. Абсолютно перфектна имитация на малко зърганче. Прави ми впечатление, че окраската на този воблер е подобна на окраската, която имат и другите риби тук, независимо дали са лавраци, кефали. По тези места явно този цвят е доста успешен. Колкото беше успешна в предните дни с каридата, този път толкова успешен се оказа тази малка игла. Така е в кутията на всеки спинингист, трябва да има различни примамки, няма как с една примамка да станат нещата. Днеска на скаридата се хващаха само малки риби, докато не извадих иглата, големи риби практически нямаше. Въртях различни воблери, различни цветове, но най-удачната формула се оказа именно иглата. Така че сега лека по лека излизам, ще направя няколко снимки, задържал съм няколко риби. Казах ви, тук сме голяма компания и трябва да бъдат нахранени момичетата, защото иначе почват да се изнервят и не е добре така. Така че ще се погрижат в една таверна до вечера да ни ги приготвят. Надявам се да си изкараме добре. Следващия път със сигурност ще отидем, може би, надолу към Юнийско море, там при големите лавраци. Тук на това място хванах много, изключително много лавраци, но най-големия беше, я има кило и 300 кило и половина, я не. Което за тук си е постижение, разбира се. Не трябва да бъдем недоволни. Прекарахме няколко чудесни дни тук на остров Лимнос, един от най-красивите гръцки острови. Наистина нетипично беше това, че вятъра духаше както си трябва само един ден и тогава общо взето бяха най-активни лавраците. Щеше ми се и в прибоя да полува малко, обаче докато се сътвори този прибой и изчезна. Така че от опит знам, че е абсолютно безмислено там по плажовете да хвърлям, когато няма прибой, когато няма вълни и вятър и така нататък. Така че това е от нас за сега. Наслука ви пожелавам. Вземете си някой такъв воблер, няма да съжалявате. Ако се добаряте и до някой паниктейл, също ще бъде със сигурност във ваша полза. Наслука! Днеска определено иглата на Евас беше абсолютен хит. What?